И така, здравейте, вече е вечер. И къде може да се разхождаме ние? Ами в Sony Center. Къде е другаде? В Берлин, освен в Sony Center. Ето тук имаме едно 3D кино, които дават филми. Ето го и Кристиан. Търси студиото на Бушидо, но нещо не му се отдава да го намери. Насякъде светлини, шадравани, хора вече няма, защото всички си легнали, 12 часа е. Просто е някакво чудо. Нещо за какво става въпрос. Там е магазина на Sony, който да се снима и пише Sony Style. Sony Style. Кеф! Ето е онази прекрасна сграда голяма, която е на диван и която е цялата от стъкло, от танково стъкло, така нареченото, което не се троши и чупи. Там някакво асансьорче, шадраванчета, направо удоволствие от всякъде. Ето го и него. Махна. Айде, чао за мен.